Здравейте хора, добър вечер, почти вечер, вечер. Да. Така, честително новия, и ще си издай много щастливи. И очаква през 2020 година с много емоции. Миналата година, като му беше тази година, да, миналата година, чета. Добре. Всеки път не сещате. Така, хора, ако това видео, естествено, събере 45 000 лайка, ще правим 50 000 лайка, млад идея, ще правим и 10 хиляди ще ми дадат плей бутон на херано. Така, сте молят. Така, и да сте много емоционални, щастливи. Имаме часа ще си пинем по питка и това е. Тази вече е готово. После това видео ще очаква госпожичката, именно госпожичка. Тук и прах. Принцесата е там, там си имам принцесата. Е там. И това видео искам да приветствам Ничето, защото Ничето малко ми била приятелка, като ми преди начало, като ми сестра. Та принахме чуш няколко на майка ми та предвидина, да. И това видео се очаквате за общото ми, за ми живот. Много не са. Ще оправя 150 хиляди абонати до година, реално до март месец. С моят телефон, реално, като моят телефон на ремонт, ще по-бързам на бабния телефон, че да. Така, хора. Ако сте абонирали като за мой канал, за моя баба канала на баба, пипива 601. Така ще пише, долу ще пише. Като ви канал това видео, ще ви кажа на видеото, защото тук. И до година, като дойде на пети моят телефон, ще направя първото си видео с игра. Съм хора. Очаквате с кой пливо на миналата, че да. Мъчка максимално храна. Така. Вие чули сте на чето нота като чакай и ще остана. Те песни. Значи, като познавам вчера и днес крайно. Така, ние сме към моето дете да ги слушате в Алексито едно. И отидете Чалга Микс канала. За другите. Така. По бесада. И хора. Моето ми се спи, защото ми се спи, но нищо. Това видео ще го завършим при 8:50. Това е така, хора. Ако се бъдете в моят канал и майка ми канал, който се каже Юродарска, в TikTok с моят профил в TikTok, с моят профил Вълна. Така, ще живее или не. И да приветствам Лава Бера. Това е много вкусен този, много вкусен. Така, отидете в магазин, питайте да имат какъвто вкус, което на видео. И това за като с банди обаче, като с банди. И по-то много вкусно обаче. Аз опитам се го пробвам, много вкусно. Така, и другите неща, които ще ви кажа, естествено, това видео, ще бъдат такива тите. В момента не да кажа, защото нямам. Ако съберем 150 или 500 абонати, ще си купя зенека с вашите гонито. Така. Животите, нали? Така. За другите. Така. Моята съм опрачуката. Така.
и правителството за днеска и действително много е да се живее много щастливи и много усмивки на децата ви. И това беше видеото за днес, за тази година, което ми видео. И чак ще почти по година на 5, 6, 7, 8 ще получите това видео. Само канал в YouTube и на мир.blog има минус и ом. Така, нашия канал вече отдавна. Така, ти обичи самия порядък, да че да. Едно имигите такива са типите, тези къде златни. Точно просто с тако. С кутика, с всичко. Така. Реклама мата ми държи телефона на телефона мама ми. От чумбото. Така ако ще запуте нещо за празниците такова и реклама, ще използвам моят промокод и има 15 отстъпка. Това е само промокода ми. Сега. За папката. А по-скоро за нам ще му досън да хет пак. Но спам мърчи ми да знаете. Само и книгата ще правим. Но не знам кога, защото няма време сега. В момента. Така. След термик се завърши, накрая ако ще дам, то ще дам. Очаквайте видеото. Очаквайте книгата за може го тема. Ще дам. Ще бъдете на киската книгата, реално зад кадър шота на киската. Така. De facto смисли такова като не ще сте, а пък в Alpha Alex, в самия вид, реално, трябва да си купете мърча му ОМГ. Така че мърча му, сега. Вижте сега хора, като аз на това нещо. Много яко, вижте хора, те иска. Много яко са, много яко, вижте кога. За палката ще те разори, искаме още боли да боли за палката. Така. И друго видео, ще ви кажа утре по-само и това е точно. Така. И да. Така. Да, купите си. Нам кога ще му се отдихат, мъжки ми, нам кога. Ще ме да се помъча и като го пусна веднага отидете, се може да свърши. Може ми не сега, защото не освоявам сега. Като го дам, веднага отидете да си купят, окей? И хора. Така, естествено ще си пусна и палката, ще пусна и книгата, ще бъде на септември, нали на кога, в септември ще ще пусна книгата. Почти преди 6 года само, ще да. Това беше видео за днеска. Бай-бай, честита нова година на вас и на другите хора. Това е видеото за днеска и бай-бай за кутра, бай-бай.